Здравейте! Намираме се в Паралилов район. Разкошен имот. Мезонет, първа линия. Гледката е фантастична. Намира се до най-хубавите плажове. Поддържано, тук имаме склад. Качваме си и започваме. Имотът се отдава Airbnb. Ресторан хол. Разкошна камина. Огромна тераса с барбекю. Голяма баня с тоалетна. Слизаме долу. Отляво имаме една малка баня с тоалетна. Една спалня. В момента са сложени два легла и едно, което се разгъва. Плюс още една спалня. Тук имаме складче, което може да стане още една стая. В момента се използва за дрешник. Мезонето чака своите собственици. Благодаря.